Здравейте отново! Включваме се с друга тема от Национално-историческия музей от YouTube канала Граждански инспекторат и Facebook страницата Граждански инспекторат, както и ефира на канал 3. А каква е другата тема? Виждате тази прекрасна Борова гора, която беше в Зелената площ при Национално-историческия музей. В какво състояние? Както на власт е новият кмет на район Витоша, господин Клинков, не се обръща никакво внимание на растителността покрай резиденция Бояна, както и пред самия Национално-исторически музей. Дори ново засадените борчета, които трябваше да заместят старите, които бяха изсъхнали, в момента също съхнат. А те съхнат, защото боледуват. А те боледуват, защото няма кой да се погрижи за изсъхналите дървета, изядени от боболечките. На никой не му прави впечатление, нито на Столична община, нито на район Витоша. А това нещо е в територията на район Витоша и би следвало кмета на района да алармира за този проблем. Или поне еколога на района да вземе някакви сериозни мерки. Виждате, почти всички дървета са изсъхнали. Ето това дърво, което е зеленото и все още има иглички, това борче, също е тръгнало да боледува. И ако не бъдат взети спешни мерки, абсолютно всичките борчета, които са останали, ще изсъхнат. Както виждаме, те наистина вече са изсъхнали. Голяма част от тях. Изпадали са и игличките и на никой не му прави впечатление, на никой не му пука. Това нещо се случи за една година. За една година огромна част от тези борчета боледува и съхне пред Национално-историческия музей, един от обектите с национално значение за нашия туризъм. И когато туристите ни посетят, се натъкват на ето тази гледка. Изсъхнали дървета, боледуващи дървета, неокосена трева и никакви грижи за зелените площи около самия Национално-исторически музей. Зелените площи са изоставени, тънат в мърсотия. На места има стъкла. Ето виждате и това борче, което доскоро е било зелено, вече също е изсъхнало. Това са много дървета. Тези дървета са на десетки години, някои от тях на повече от десетилетия, но съдбата ги срещна с вредител, за който институциите не поемат никаква отговорност, не искат да се погрижат
И тази красива гора, борова, е необходимо да бъде изсечена на този етап, тъй като само това ще запази останалите изсъхнали дървета, останалите зелени дървета от това да не изсъхнат. Между всичките десетки дървета, които виждаме тук, вече само няколко са зелени. Само няколко бора са останали зелени. И сега ще се приближим по-близо. Виждате ли как боледуват дърветата? Падат им игличките. След като им падат игличките, започва да им пада кората. Изсъхват им клоните. И ето тази боболечка ги изяжда. Те са толкова много боболечки, че ако не бъдат взети спешни мерки, скоро в парк Витоша всичките борови дървета, които са останали, ще бъдат обект на изяждане. За съжаление не виждаме нито една от боболечките, но виждаме хиляди дупки по кората. Хиляди. Ето това е може би една от тях. Да. Ето тук има боболечка, която тук що влезе навътре. Влезе навътре, беше тъмна и това е вероятно самия короят. Мъчно е, че дърветата са изоставени и то при входа на резиденция Бояна, мястото, на което се посрещат и много дипломати. Както вече ви казах, тук е и самия Национално-исторически музей и на никой не му пука. Това са години наред. Последните 2 години вече дърветата са останали само няколко на брой, които са зелените. Всички останали са изядени или в момента се изяждат. Ето виждате го. Това дърво как боледува милото. Има зелено по него. Все още има и иглички, но няма кой да се погрижи за него. То е безсилно да се справи само. Няма птици, които да изядат боболечките. И дървото страда. Чисто зелено дърво. Вижте. То боледува, смолата изтича от него през раните, които му правят короядите, и дървото загива. Не е само това дърво. Огромна част от дърветата са изоставени. Столична община, район Витоша, неглижира този случай и за тях е лесно. Ще поръчат нови борчета
и ще ги насъдят. Даде. Но ако не се справят с този вредител, сега след малко, като се приближа, ще видите какво се случва и с ново засадените борчета. Виждате го, това дърво все още не е изядено. Има иглички на него, но вероятно след месец ще заприлича на останалите дървета с пожълтели иглички, изпаднали иглички. След това ще потъмнеят и изцяло ще им изпада кората. Ето ги игличките, които са изпадали. Това дърво все още се бори само. Обаче погледнете, короядът е тук. Вече и в неговата кора. Скоро ще започне и смолата от него да пада. Виждате ли тази дупчица, която все още не е съвсем изгризана? И така. Скоро, ето го, от тази страна вече клоните му са окапали. Много мъчна картинка пред един от символите на нашата държава, Национално-историческия музей. Виждате за какви изсъхнали дървета. Ето го това, за което ви казах, че ще се случи. След като напълно бъде изядено дървото, кората му изчезва и тя. И дървото става опасно, клати се и може да падне, ако някой се разхожда върху него. Мъчна картинка. Сега, това, за което ви казвах, когато не се борят с вредителя, погледнете, едно от най-големите и най-високите дървета, ето там, как му съхне върха. Надолу все още има зеленина, но скоро и то ще е безсилно и ще бъде изядено. Та, какво правят? Ще насъдят нови борчета, които нови борчета ще имат ето тази съдба. Изсъхва в горната част и виждате, започва смолата да тече от него, защото короядът не прощава и на младите дървета. Така че ще останем без дървета пред Национално-историческия музей. Имахме си хубава гора в Бояна, но вече 2 години, ето и в този голям бор са започнали процесите и той ще бъде изяден. Много мъчна картинка. Много мъчна картинка. Ето. Както виждате, и този голям бор, който е на повече сигурно от 30 години, и той ще бъде изяден. Това всичкото нещо се случва пред Национално-историческия музей. Стана дълъг клипа,
но по-добре е да заснемем какво е текущото състояние. Виждате, срещу самия Национално-исторически музей няколко от боровете все още се борят за живота си. 1, 2, 3, 4, 5, 6 големи бора. Но короядът е по-силен от тях. И без помощта на институциите тези дървета ще загинат. Те ще загинат, както и това младо борче. Виждате го, дори още малките шарки си стоят на него и е поразено. Поразено е. Това е на няколко години борче, може би 10. И да видим има ли следи от корояд. Да, ето ги. Виждате ги точките. И той е изяден от корояда. Кората му започва да се напуква. И дори и малките крехки дървета не оцеляват. Това ще е вероятно следващото. Ами, дано да се вземат някакви спешни мерки. Трябва да се премахнат загиналите дървета и тези, които все още са оцелели, да се третират с препарати за този вредител, за да бъдат запазени. Има такива препарати, казаха ни го вече жители на квартал Бояна, в групата на квартал Бояна, които са третирали дървета по този начин. Сега, защо идвам насам? За да ви покажа, тези дървета бяха засадени преди няколко години поради подобна причина. Просто дърветата бяха изсъхнали, трябваше да се насадят нови. Но какво се случва с ново засадените дървета, борчета? Ами, за съжаление, това им е съдбата. Изсъхват. Изсъхват напълно. Напълно поразени. Вечно зелено дърво, без своите иглички, няма как да оцелее. Виждате, ето тук едно дърво се бори за живота си. Така, като гледам на пуканата му кора, се досещам каква може да е причината. Видях и смола. Вероятно и това дърво ще изсъхне. Стъкла. Това е. Безхаберие от страна на Столична община. Безгрижие от страна на район Витоша. Води до изсъхване на иголистните дървета при Национално-историческия музей. Освен това, това нещо, корояда, ще влезе в територията на резиденция Бояна, която е точно до нас, и ще изяде каквото може от иголистните дървета на територията на резиденция Бояна. Виждате, огромни дървета, изоставени от институциите. Този клип, вероятно, малко хора ще го изгледат, тъй като стана много дълъг
Но той показва проблема. Погледнете, това дърво е все още зелено. Тези точици са корояда, който го яде и предизвиква проблем в него. Ето една съвсем прясно изядена дупчица. След това дървото започва да тече смола от него и то загива. Това е. Безхаберие от страна на район Витоша, тъй като кмета на район Витоша не е местен и той много не се вълнува по тези проблеми, но пък на нас ни прави впечатление и затова правим това видео и ще го излучиме в ефира на телевизия Канал 3 в целия свят. Може да наблюдавате телевизия Канал 3 при вашия кабелен оператор, както и онлайн на уебсайта canal3.org. Дами и господа, колкото и да вървиме, в каквато и посока да тръгнем, навсякъде виждаме множество изсъхнали борчета. Мъчна картинка. Доскоро тук се правеше фестивал Витоша и това дърво пазеше сянка на хората. Но какво се случва в момента с него е, то също е поразено, започва да му съхне върха. Виждате го. След това останалата иглолистна маса от дървото пада под самото дърво и то загива. Както и дърветата в непосредствена близост до него също. Короядът не подбира млади дървета или стари дървета. Той просто изяжда всичко, каквото може да се яде. Виждате, вътре в резиденцията има огромни хубави дървета, но и те няма да бъдат пожалени. И ще бъдат изядени от корояда. Това е от нашето кратко включване. Много ви направих свидетели на една от мъчните картинки на територията на район Витоша, а именно множеството изядени иголистни дървета от един вредител, който Столична община и район Витоша подцениха последните 2 години и той изяде всичко, до което можеше да се добере. Включително яде и ето това съвсем малко и ново посадено борче, на което има зелени шишарки. Мъчна картинка. И то ще бъде изядено, както останалите борчета, и няма да може да се пребори само без помощта на хората.
Направих ви свидетели на нещо, за което не бяхме дошли. Вижте. Бяхме дошли за съвсем друго нещо, но нямаше как да подминаме изсъхването на толкова много иголистни дървета и изяждането им от едно малко същество, наречено короят. И затова направихме този дълъг видеоклип. Доскоро тук имаше много, цяла гора дървета, които красяха входа на Национално-историческия музей, но сега вече я няма. Няма я. Всичко е изядено от едно животинче, наречено короят. С това нашето живо включване приключва. Абонирайте се за нашия канал в YouTube Граждански инспекторат. Следвайте ни във Facebook страницата Граждански инспекторат. И очаквайте да ни видите в световния ефир на телевизия Канал 3. До нови срещи!